Добре, извиняй, наистина трябва ли да си с този шал? Да го махна? Да, а смисъл, ако той не ти е нещо необходимо, защото си настинала или нещо? Настинала съм, болна съм, да, Да, извинявам ма се. тук не е при нас, кой знае колко, нали, студено. Махам го. Не, защото така не можем да... Този шал приличаш на картина на Ван Гог, нещо да имат студ цено някъде наоколо. За кой шал точно на Ван Гог се така сети? Автопортрета му, той е най-популярен. Мой е с шал, мисля, че. И без ухо. Не знам дали Всъщност там е без шала ухото. му е превързал ухото през главата. Значи то не е баш шал, ми си е превръзка. Нещо можеш да ни представиш или това е прекалено мъчително за теб? Не. Ще ви представя, една история съм ви подготвила. Каква? Странна е. Може и да сте я чули. И ние сме чували много истории, да не кажем, че много сме и разказвали. Дай го този шал. Стоиш се едно се бинтовала нещо. Дай, разкажи ми. Ти сега като Ван Гог ли? Ван Гог. Да започнем с историята. Давай. Тъмна нощ. Тук там е луна. По пътеката на нощно спящите трудже Френси върви едно ъпче. Ъпчето се лабандухнало в една развъндрюха и там го намерил злия деликадъмбър, който реши да го смъртафоса. Обаче ъпчето се обади по своя мъглитен хипропротендер на стария ъп. Стария ъп дойде, извади един инжектоплектор за перфундация на дебелгъзи бахабадубици покрили безимаги от рода на аерокрокодилчарските абракадабърчета, цапна му един прав по бамбаруката и го разпътмаси. Това е. Тък му стана интересно. Това е история. Тък му се размандротни.